Стремителният възход на Адолф Хитлер от необразован неудачник до лидер на тиранична империя е подхранван от безмилостна амбиция и стратегическа манипулация. Той е убеден в превъзходството на бялата раса. Подкрепен от брутални паравоенни сили, антураж от фанатични последователи и митологията на мощна пропаганда, Хитлер се превръща в самозван спасител на Германия. Безмилостен военачалник, рекламиращ грандиозни архитектурни проекти и невъзможни мечти. Хитлер вярва, че има необикновен аорис. Той се мисли за човек на съдбата. Хитлер смята своя хилядолетен райх за равностоен на Римската империя и Древна Гърция и иска сградите му да съперничат на техните и дори да ги засенчат. И под сложната мрежа от власт, лоялност и измама, характерна за тираничното управление на Хитлер, се крият дълбоки лични тайни, които не само оформят деспотичната власт на Хитлер, но и променят завинаги световната история. Третият райх има огромно влияние върху световната история. Дори днес в Германия споменът за този престъпен и геноциден режим определя нашето политическо поведение. Историята смята Адолф Хитлер за самотник, безмилостен диктатор, който изисква пълно подчинение от хората под него. Има хора, които не му противоречат. Те са му крайно необходими, за да подкрепят мнението му и да затвърдят самочувствието му. Да се противопоставяш на диктатора е опасно. Дали Адолф Хитлер е умел военачалник или подстрекател на войни? Натрапчивият му стремеж към териториално господство води до ранни победи, но отказът му да слуша генералите си има катастрофални последици. За да дешифрираме военната философия на фюрера, трябва да проучим липсата на гъвкавост в мисленето му и илюзорното преследване на победата и да разберем как те причиняват невиждано страдание преди разпадането на нацистка Германия. Адолф Хитлер. Дешифриране на един диктатор. Военачалник. Хитлер е важен, защото се превръща в лидер на германската държава и я насочва към редица радикални, насилствени политики, които тотално разрушават облика не само на Германия, а на Европа като цяло. Куриерът в Ариергарда, 1914 година. Избухването на Първата световна война през 1914 устройва Адолф Хитлер. Той е 25-годишен бедняк без перспектива. Неуспял художник, който получава мизерна заплата като архитектурен чертожник в Мюнхен. Хитлер вижда във войната шанс да избяга от монотонния цивилен живот. Като австрийски гражданин, доброволното постъпване в армията му дава възможност да докаже лоялността си към Германия. Адолф Хитлер е член на полка Лист. Това е баварски полк. Но вместо да бъде фронтови войник в окопна война, той е бил куриер. Много от войниците на фронта наричат Хитлер свиня от Ариергарда, защото според тях имал повече привилегии. Той се прибирал вкъщи, наспивал се, имал хубава храна и напитки, докато другите били подложени на бомбардировки през повечето време. Като фюрер, Хитлер често се хвали, че е бил войник на фронта. И като всяка добра пропаганда, в твърденията му има частица истина. През по-голямата част от войната той е куриер, но не през цялата. Всъщност, в началото той е обикновен войник на фронта. Наистина се бие и оцелява в масовата касапница на боевете Таненберг, Мазурските езера, първата битка при Ипър.
Само 1/5 от войниците оцеляват в тази битка и един от тези оцелели е Адолф Хитлер. Трябва да разгледаме психологическото въздействие върху Хитлер, а също и въздействието на неговата театралност, защото той твърди, че участвал в една от големите битки на Първата световна война като истински войник. Хитлер изглежда се наслаждавал на военния живот. Усещал някакъв вид другарство. Смятал работата си за важна и вярвал, че останалите хора мислят точно така за него, въпреки че никога не става нещо повече от ефрейтор. Въпросът е как човек с нисък ранг може да научи нещо за стратегията. Вероятно е имал по-скоро поглед отгоре към бойното поле, за разлика от обикновения войник. Обстоятелствата обаче карат Хитлер да тъне в самозаблуда, че е велик военачалник и радикалният му расизъм се засилва. Той ослепява при атака с Иприт и се възстановява в болница, когато научава, че Германия е капитулирала. Хитлер предпочита да вярва, че Германия е била предадена. Той е убеден в мита за ножа в гърба, в идеята, че комунистите, социалистите и еврейските конспиратори са саботирали Германия и са причинили поражението й. Но това не е вярно. Германската армия вече е била съсипана. Тя не е имала шанс в Първата световна война. Германският фронт е щял да бъде разбит, ако не се беше предала сама. След военна Германия е в криза. Строгият Версайски договор, хиперинфлацията и тежката икономическа криза създава социален и политически смут. Адолф Хитлер си въобразява, че може да спаси Германия. Насред цялата тази лудост, Хитлер е мотивиран да направи нещо по въпроса. Това е човек, който е воден от страстите си във всичко. В изкуството, в архитектурата. Той вижда цяла Германия и Европа като оперна сцена, водени от маниите си, и една от тях е антисемитизмът, както и жизненото пространство. Няма единодушие, но повечето хора биха казали, че неговият антисемитизъм вероятно се е развил след поражението на Германия в Първата световна война. Знаем, че в края на 1919 той вече ясно си е представил свят, в който евреите олицетворяват всички отрицателни аспекти на съвремието, а арийците всички положителни. Тези две мании – Либенсраум, жизненото пространство, и Юденрайн, освобождаването на Германия и Европа от евреите, определят диктатурата на Хитлер и изиграват основна роля в воденето на Втората световна война. Кръв и земя. По своята същност, Втората световна война е война за унищожение. Това е войната на Хитлер. Тя е най-вече негова. Той вече е описал идеите за това в Моята борба. При престоя си в затвора в замъка Ландсбург през 1924. Моята борба. Хитлер излага идеологическите си убеждения, които по-късно се превръщат в негови цели по време на войната. Няма да има болшевизация на света, а победа над юдаизма и пълно унищожение на еврейската раса в Европа. Жизненото пространство и изтреблението на евреите са основата на идеологията на Хитлер и нацистите. Тя подчертава връзката между чистотата на арийската раса, кръвта, и експанзионистичните политики земята. Тази амбициозна политика цели завладяването на обширни територии в Източна Европа и плодородните равнини на Полша, Украйна и Русия,
които да осигурят жизнено пространство за германския народ. Това се превръща в основа на неговата политическа платформа. Идеята, че изтокът е чудесно място с богати ресурси и големи територии, които биха подсилили Германия за всички бъдещи войни. Но за да се постигне тази цел, източните земи трябва да бъдат завладени със сила. А Хитлер не е забравил тежките уроци от загубата през Първата световна война. Той научил, че Германия е загубила поради няколко причини, но една от основните е воюването на два фронта срещу огромна съпротива. Хитлер помни, че войната на два фронта и обкръжаването са причините за поражението на Германия през Първата световна война. Но избягването на война на два фронта е само временна мярка за Хитлер. Предвид дългосрочните му цели и идеологически вярвания, той винаги е възнамерявал да нахлуе в Съветския съюз на по-късен етап, независимо дали това ще доведе до война на два фронта или не. Той се смята за велик генерал и забравя, че някога всъщност е бил ефрейтор. Крайна сметка той е главнокомандващ на германската армия. Но първо Хитлер трябва да докаже, че е надежден стратег. Вдъхновен от нахлуването на Бенито Мусолини в Етиопия през 35-та и през 36-та година, Хитлер ремилитаризира Рейнската област в Германия. Рейнската област е демилитаризирана като условие на Версайския договор. Това означава, че на германците не е позволено да защитават западната си граница и ако нарушат договора, британците и французите лесно могат да се намесят и да ги притиснат. За Хитлер ремилитаризацията на Рейнската област е необходима първа стъпка към връщането на военното величие на Германия. Хитлер замисля дързък блъф. Той изпраща 3 батальона срещу 100 френски дивизии. Това не означава, че са се сражавали или нещо подобно. Хитлер просто изпраща тези войски на германска територия, за да изглежда, че тази граница е ремилитаризирана. Този ход изобщо не се харесва на германците. Те се опасяват, че това ще предизвика нова война, която отслабената Германия може само да загуби. Хитлер обаче залага на това, че британците и французите няма да направят нищо. Великобритания и Франция не предприемат контратака. В Великобритания смятат, че може би Версайският договор е твърде суров. Във Франция също не искат мобилизация без британска подкрепа срещу това, което смятат, че е цялата германска армия. Стратегическият блъф на Хитлер дава резултат. Има възмущение, но нищо повече. С повторната окупация на Рейнската област, Германия си връща контрола над ключови оръжейни индустрии и възстановява западната си граница с Франция. Така Хитлер може да твърди, че е отхвърлил Версайския договор. Той се превръща в човек, взел ужасно рисковано решение, което му струва популярността сред населението и изплашва генералите му и го превръща в човек, който е герой. Смелият ход на Хитлер да ремилитаризира Рейнската област му печели репутация на майстор-стратег и насърчава амбициите му за европейско господство. Но за да обяви война на Великобритания и Франция, той трябва да неутрализира Съветския съюз. Хитлер смята, че основният му враг е Съветският съюз, но сключва временна сделка с него. Пакта Рибентроп-Молотов, за да се осигури необходимото време да покори Великобритания и Франция. Подписан през август 1939, пактът Рибентроп-Молотов е договор за ненападение между Хитлер и Сталин. Но в тайна част от пакта Хитлер и Сталин разделят Европа помежду си. Това гарантира, че Германия няма да напада СССР, докато Хитлер е заед с нахлуването в Западна Европа.
Някои отношения пактът изглежда странен, защото Хитлер очерня болшевизма и комунизма като най-лоши аспект на еврейската идеология. Той просто отчаяно се опитва да избегне война на два фронта. Това е временен мир със Съветския съюз, за да може Хитлер да се справи с Великобритания и Франция, да ги изхвърли бързо от войната и да насочи усилията си към истинския враг – Съветския съюз. Успехът на пакта Рибентроп-Молотов засилва убеждението на Хитлер, че е майстор на тактиката и стратегията. Въпреки всички твърдения, че цели мир, той винаги е искал война. Хитлер е идеологически мотивиран, но също и дълбоко прагматичен в начина, по който се стреми да постигне своите цели. Хитлер не губи време и се превръща от стратег в военачалник. Нестандартните му стратегии изненадват враговете му, което води до ранни победи, които утвърждават репутацията му като надежден военачалник. Нестандартният военачалник. Те могат да ни потискат, могат да ни убият, но ние няма да се предадем. Никога! Хитлер вярва, че е превъзходен стратег, че традиционният офицерски корпус е твърде предпазлив и консервативен, че не разбира от тактика и от операции като него. И понеже в това отношение е аутсайдер, той има самочувствие, каквото липсва у хората с по-конвенционално военно обучение. Политиката, която Германия следва през войната, е на Адолф Хитлер. Независимо дали щабът му е съгласен с него, това е негова война и той решава къде и как ще се воюва. Във военно отношение Хитлер винаги предпочита изненадващите маневри. След успеха на германската армия на едно бойно поле, Хитлер веднага започва да мисли къде другаде да я изпрати. Виждаме това при лесното превземане на Полша в първите дни на войната и успеха, който постигат в Чехословакия. Войнолюбската нагласа на Хитлер подклажда неумолимия му стремеж към господство. 1939 година. На 1 септември 1939, седмица след подписването на пакта Рибентроп-Молотов, Хитлер започва войната си. Нацистка Германия нахлува в Полша в съвместна атака с Съветския съюз. Двете сили разделят страната помежду си. Така започва Втората световна война. Нахлуването в Полша се смята за необходима стъпка за бъдещото нахлуване в Съветския съюз. Но за Великобритания и Франция това е абсолютно неприемлив акт на враждебност и агресия, застрашаващ стабилността на европейския мир, и двете страни решават да воюват, за да го предотвратят. С Чехословакия и Полша под нацистка окупация и неутрализирането на съветската заплаха с пакта Рибентроп-Молотов, Хитлер може да се заеме с заплахата от Великобритания и Франция. И верен на себе си, той извършва изпреварваща маневра. За да анализираме падането на Франция, което е шокиращо, трябва да вземем предвид огромните инвестиции при изграждането на отбранителен фронт след Първата световна война, който би попречил на врага да навлезе в нейната територия. Идеята е французите да стоят зад собствена защитна стена и ако германците са достатъчно неразумни, за да ги нападнат, ще им отнеме много време да пробият. Защитната стена на Франция е линията Мажино, огромна система от укрепления, стоманени кули и артилерийски бункери, простираща се по източната граница с Германия, от Швейцария на юг до Ардените на север. Но стратегически недостатък е, че планинският район на Ардените, считан за непроходим от войска, е останал неукрепен. Хитлер се възползва от тази слабост и прилага дръзката стратегия на Блицкрига. Германската армия е известна с Блицкрига си, светкавична война.
Тя много бързо нахлува в чуждата територия и смазва противника преди да се противопостави. Идеята е да преминат възможно най-скоростно, за да приключат бързо войната. Действа се с железен юмрук. Германците атакуват с трите подразделения на авиацията, последвани от атакуващата пехота. Това е изцяло заимствано от теорията и практиката на британците, но е методът на действие в началото на Втората световна война. Въпреки съветите на висшите си генерали, които вярват, че е невъзможно да се заобиколи линията Мажино, Хитлер приема плана на по-младия генерал Ерих фон Манштайн. Генерал Манштайн разработва така наречената атака чрез сърповиден разрез през Ардените. По този начин се врязва и обкръжава френската и английската армия, които вече са на континента. Хитлер се съгласява с този план и му дава благословията си, ако може така да се каже. Това беше единственият му военен гений. Всичко останало е пълна измама. Планът на Манштайн за сърповиден разрез прилага тактиката на Блицкриг за ударна атака през слабо защитения район на Ардените. Като използват бързината и изненадата, танкови дивизии, подкрепени от бомбардировачи и моторизирана пехота, напредват с бърз и концентриран щурм през Ардените. Като заобикалят силно укрепената линия Мажино и обкръжават съюзническите армии в Белгия и Северна Франция. Блицкригът показва, че Хитлер не се бои да рискува. Той успява да заобиколи линията Мажино и да превземе Париж. Да разгледаме какво означава за Хитлер превземането на Париж. Той се е сражавал в окопите на Първата световна война, през която поражението на французите и превземането на Париж от германците е почти немислимо. Това е голямата мечта и надежда на всички германци, които са били в окопите. Чрез Блицкриг Хитлер постига това за много кратко време. На 21 юни 1940 Хитлер отпразнува победния си марш. Триумфиращият Хитлер принуждава французите да се предадат в същия вагон на влака в Компиен, където Германия е капитулирала през Първата световна война. Хитлер е във възторг, защото силно мрази Франция. Той я обвинява за нечовешките условия на Версайския договор. Ето защо това е един велик момент за Хитлер. Той се чувства като Едмънд Хилари, когато стига до върха на Еверест. Чувството е просто страхотно. Падането на Франция бележи повратна точка във Втората световна война. Хитлер бързо си приписва всички заслуги като военачалник. Сега вече може да насочи вниманието си на изток, към политиката за жизнено пространство и изтребване на евреите. Но всеки военачалник се нуждае от верни генерали и автократичният стил на ръководство на Хитлер, липсата на гъвкавост при решенията и честото пренебрегване на професионалните военни съвети водят до търкания и недоволство сред висшите му военни командири. Хитлер и неговите генерали. Отношенията на Хитлер с генералите му винаги са били сложни. Той си остава австрийски ефрейтор, аутсайдер, без подходящо военно обучение и без военен опит. Той има различни възгледи от някои от по-възрастните военни. Това вероятно му е помогнало в началото. Той е готов да опита по-необичайни или нетрадиционни подходи в стратегията и тактиката. По-късно това му навредило, защото не спазвал правилата.
Генералите на Хитлер са професионални войници от една от най-силните военни школи в Европа. Те вярват в светостта на клетвата за вярност. Клетва, която Хитлер променя, за да включи себе си като върховен главнокомандващ. Повечето хора са единодушни, че Адолф Хитлер е имал изключителни генерали. Ако ги беше послушал, може би войната щеше да се развие по различен начин. Хитлер не слуша когото и да било. Той вярва в собствените си способности. Но несигурността и параноята му го карат да пренебрегне генералите, което поражда дълбоко недоверие и в двете посоки. Висшите военни не винаги подкрепят тактиката на Хитлер. Помежду си те спорят доколко е мъдро да атакуват едни цели пред други. Увереността на Хитлер в собствената му военна преценка нараства и генералите все по-трудно му противоречат. Споренето с Хитлер на бойното поле е най-бързият начин да сложиш край на кариерата си, а в някои случаи и край на живота си. Хитлер манипулира генералите си, за да поддържа лоялността им. Той използва страховете и съперничествата им, противопоставя ги едни срещу други, подкупва едни, повишава други и бързо отстранява онези, които не са съгласни с неговата стратегия. Той им предложил високи възнаграждения, повишил много от тях и ги направил фелдмаршали. Това дало самочувствие на висшите генерали. Вече станах фелдмаршал, имам имение, но именно подкупите са причината тези генерали да го слушат. Хитлер лесно жертва хора, това е един от аспектите на характера му. Накрая уволнява някои от най-добрите си хора, защото не иска да признае, че е допускал грешки. Той продължава да увеличава властта си и да я контролира. Хитлер е невероятен нарцисист. След като заплашва и подкупва генералите, за да му бъдат лоялни, Хитлер се превръща във върховен главнокомандващ на генералния щаб на армията. Хитлер винаги е управлявал добре офицерския корпус. Всеки път, когато губят вяра в него, той успява да извади от шапката си някой трик по отношение на външната политика или военните победи, което прави невъзможно, както политически, така и заради собствената им съвест, да тръгнат срещу него. С все по-безконтролната му власт, жестокостта на Хитлер излиза на преден план. Веднъж той казва: съвестта е еврейско изобретение. Мисля, че това съответства на начина му на мислене и на егоцентричния му подход. Освен това, се смята, че нарцисизмът насърчава пренебрегването на другите и смята състраданието като такова за напълно ненужна емоция. Това е състояние, което напълно изключва истинската съвест. Лесно е да психологизираме Хитлер и да обясним годините на нацизма с вътрешното състояние на фюрера. Но едно от нещата, които трябва да имаме предвид, е, че само психологията на Хитлер никога няма да ни позволи да разберем мащаба на нацистките престъпления. Теорията, че Хитлер има психично разстройство, може да ни каже защо е бил подтикнат към едно или друго действие. Това обаче не ни дава отговор защо германците са се съгласили да го последват. Нахлуването на Съветския съюз и Полша, блицкригът на Запад, нито едно от тези действия нямаше да е възможно, ако Хитлер беше останал изолирана фигура, която крещи в бирария в Мюнхен. Дешифрирането на способностите на Хитлер като военачалник не зависи от връзкарство или подкупи, нито от мнението, което е имал за генералите си или те за него. Става дума за военните му решения, на които се подчиняват неговите генерали и фелдмаршали.
дори когато са вярвали, че това са катастрофални грешки. Военачалник или подстрекател на война. Хитлер започва да вярва в мита за себе си. Вярва, че е гений и визионер. Описва себе си като мечтател, направляван от съдбата. Той е този, който налага идеята за нахлуване в Полша и го прави за кратко време, а неговите генерали пухтят и се маят. Завладяването на Франция, заобикалянето на линията Мажино, много от този хъс и устрем се дължат на него. Вдъхновението е негово. Успехът на Блицкрига, падането на Франция и господството на Германия в Холандия и части от Източна Европа насърчава военнолюбието на Хитлер. През юни 1941, въпреки съветите на генералите си, той започва отдавна планираната си война за расово унищожение и нахлува в Съветския съюз с операция Барбароса, най-мащабната мобилизация на сили в историята на военното дело. Дори идеолозите признават, че нахлуването в Съветския съюз в този момент е рисковано начинание. То ще доведе точно до това, което пактът Рибентроп-Молотов трябва да предотврати. Голяма война на два фронта. Там можем да видим, че идеологията на Хитлер води събитията по начин, който вероятно не е бил продуктивен. Висшето военно командване на Германия е дълбоко обезпокоено от тази война на два фронта, за това има много колебания. Хитлер обаче постига своето и отначало нахлуването е успешно. Съветският съюз е изненадан и атаката парализира вземането на решение от страна на Сталин. Авиацията е унищожена на земята, защото не е издадена заповед за излитане на самолетите. Силите на Германия навлизат в Западна Русия. Тристранна атака тип Блицкриг и се насочват към Ленинград на север, Москва в центъра и Украйна и Сталинград на юг. Но при планирането Хитлер оспорва средната атака с генералите си. За армията целта винаги трябва да бъде столицата. Ако превземе политическата столица Москва, останалата част от страната ще я последва. Хитлер от друга страна се интересува от райони, богати на ресурси, като румънските петролни полета или басейна на река Донецк, които могат ефективно да подхранват военната му кампания. Превземането на Москва е най-ниският приоритет на Хитлер, но той е спечелил спора за отмяна на пакта Рибентроп-Молотов и иска да успокои генералите си. Затова се съгласява с тристранната атака, отчасти и заради презрението си към организационните умения на Сталин. В крайна сметка това е много амбициозен план. Роля играе и фактът, че Хитлер смята руската цивилизация за по-нисша. Според него славяните и руснаците са водени от една корумпирана и гнила идеология – комунизма. Мисля, че е бил прекалено самоуверен, че ще ги завладее и то много лесно. Това беше Блицкриг в пълния му блясък. Светът даде на Русия още 6 седмици. Прекалената самоувереност и идеологическият план кара Хитлер да подцени истинския мащаб на съветската си кампания. През август 1941 той пренасочва големи ресурси от московския фланг в подкрепа на група армии Юг, които трябва да завладеят Украйна. Това решение забавя настъплението към Москва и отслабва цялата скорост на атаката. Има няколко основни фактора, които водят до неуспеха на Германия в Съветския съюз. Един от тях е огромната площ на съветската територия. Когато врагът може да се оттегля многократно и все още да владее по-голямата част от страната, този вид светкавична война е безполезна. Снабдителните линии се разтягат все повече и повече, което ги прави уязвими за партизански атаки и доставките за войниците стават все по-трудни. Ранното начало на
Изключително тежката руска зима хваща германските войски неподготвени по отношение на облеклото и екипировката за справяне с много ниските температури. В резултат на това се стига до застой на германското настъпление. Настъпването на зимата, логистичните трудности и все по-ожесточената съветска съпротива води до продължителен и скъпо струващ застой на източния фронт. А води се война на изтощение. Хитлер отказва да се вслуша в съветите на своите генерали и не иска да приеме, че тази война ще бъде загубена, че трябва да се опита да договори някакви условия за мир. За това войната става много по-скъпа, отколкото е необходимо. 1942 година. След провала на кампанията през 1941, през пролетта на 1942 Германия реорганизира плановете си. Вместо атака с широк фронт, тя планира по-целенасочени операции. Но Хитлер отново разделя група армии Юг на две части. Група армии А, която да навлезе в Кавказ, и група армии Б, която да атакува Сталинград. Това разделение на силите отслабва и двете офанзиви. Именно при Сталинград е първото голямо поражение. Тогава Хитлер, вместо да позволи на войниците си да се измъкнат и да се приближат до основните германски линии, той им заповядва да не отстъпват. Битката при Сталинград бележи решителен обрат във войната. Изтощената германска армия, толкова умела в блицкрига, не е подготвена за продължителна и жестока война в градски условия. Тя претърпява катастрофални загуби, но Хитлер все още отказва да отстъпи. Основният проблем е, че Хитлер е ефрейтор. Той има всички рефлекси на фронтови войник от Първата световна война. Основната част от този рефлекс е никога да не отстъпваш. Нарцисизмът и твърдоглавието на Хитлер го карат да не отстъпва и да държи губещи позиции, независимо от броя на загиналите. За първи път, откакто е на власт, обществото се обръща срещу него. Виждаме графити по стените, които наричат Хитлер убиеца от Сталинград. Виждаме, че хората започват да се замислят каква е цената на подкрепата за нацистите. Реалната загуба на войната, както признават и самите германци, идва след битката при Сталинград, когато 300 000 германски войници попадат в руски плен. От тях само 5000 се завръщат у дома при близките си и семействата си. Подценяването на съветските сили, постоянната намеса на Хитлер, нереалистичните му изисквания и отказът да промени мнението си водят до унищожаването на германската 6-та армия. На 2 февруари 1943, след 162 дни от най-тежките боеве в историята на войната, в Сталинград настъпи мир. Някои невролози смятат, че непостоянното поведение на Хитлер може отчасти да се дължи на болестта на Паркинсон. Невродегенеративно заболяване, което по онова време е нелечимо и води до загуба на когнитивната функция и съкратена продължителност на живота. Мисля, че болестта на Хитлер стана медицинското обяснение за преждевременното започване на операция Барбароса. Както знаете, тя започва през 1941, 3-4 години по-рано, отколкото вероятно е трябвало. Хитлер е обсебен от мисълта, че може да умре преди да успее да постигне задачите, които си е поставил. Обсебен е от времето, иска армията да е готова за война час по-скоро, после започва война дори по-рано, отколкото планира. Болестта на Паркинсон обяснява и решенията на Хитлер или липсата им, тъй като той все по-зле се справя с войната.
Всички знаем, че той цял живот е бил твърдоглав, трудно променял решенията си и не отстъпвал от мнението си. Въпреки това, в началото той е готов да делегира решенията и някои тактики и стратегии на своите генерали. Той губи тази способност, тъй като става все по-твърдоглав. Важно е да се знае, че болестта на Паркинсон настъпва десетилетия след като Хитлер развива философията си за Велика Германия, за това как арийците трябва да управляват целия свят. Това по никакъв начин не трябва да омаловажава злото, което Адолф Хитлер донесе на света и да се използва като оправдание за геноцида му. Водени от идеите за жизнено пространство и изтребване на евреите, които завършват с Холокоста, прекалената самоувереност на Хитлер, стратегически грешки и идеологически мании карват Германия в продължителна война на изтощение, която не може да спечели. Това беше истинският обрат, както беше обяснено на хората. Това е моментът, когато Хитлер осъзнава, че една от двете цели на войната, теорията за жизнено пространство, вече не е постижима. Затова иска да изпълни поне втората, а именно изтребването на евреите. Вермахтът се съпротивлява толкова дълго, до 1945 година, за да може Хитлер да извърши Холокоста, докато армията воюва на фронта. Явно това е нещо, в което Хитлер вярва много дълбоко, до степен да взима решения, които са катастрофални във военно отношение, за да продължи изтреблението на евреите в момент, когато тези ресурси са толкова необходими на Германия, за да се бие на други фронтове. През 1944 опустошителният провал на операция Барбароса в съчетание с все по-хаотичното ръководство на фюрера мотивира едноръкия полковник Клаус фон Штауфенберг да организира заговор за убийство – операция Валкирия. Това се нарича бунт на съвестта. Штауфенберг и неговите сподвижници са хора, които първоначално са служили на режима, някои от които също са участвали в престъпленията му, но които в хода на войната осъзнават, че този режим ще доведе до краха на Германия. Те са готови на всичко, за да сложат край на режима. А това означава да убият диктатора, за да организират покушение сами. На 20 юли 1944 фон Штауфенберг започва операция Валкирия. 2 бомби в куфарчета са поставени в щаба на Хитлер, Вълчата барлога. Настроени са да се взривят и да убият фюрера. Но експлозията е по-неефективна от планираното, защото едното куфарче е преместено зад дебелия дървен крак на масата. Втората бомба не е задействана, поради недостатъчното време и спешността на ситуацията. Хитлер оцелява само с леки травми, въпреки че шокът се отразява на психиката му и засилва параноята му. От всички операции, Валкирия успява да се приближи най-много не само до убийството на Хитлер, но и до унищожението на Третия райх. Само че не успява заради голямата дървена маса. Освен това, едната бомба не избухва, може би защото Штауфенберг е имал само една ръка. Операция Валкирия затвърждава убеждението на Хитлер, че трябва да се обгради само с верни нацисти. Той не губи време и действа. Фон Штауфенберг и неговите съзаклятници са арестувани и незабавно екзекутирани. Всъщност има много опити за покушение срещу Хитлер и той оцелява след всички тях. Затова вярва, че провидението го защитава. Въпреки загубите в Сталинград, Хитлер е убеден, че може да спечели войната. Отчасти причината е инат. Той не може да си представи, че е допуснал грешка.
Едва през последните дни в бункера Хитлер поне публично признава, че войната е загубена. При анализ на способностите на Хитлер да води война, действията му са оценени като провал. Нахлуването в Съветския съюз открива война на два фронта, която отначало се е опитвал да избегне, но Хитлер няма стратегически идеи, политически или военни, за да изведе страната си от дилемата. И вместо да приеме поражението, последното му военно решение е да приеме унищожението пред лицето на провала му като военачалник. Разруши и изгори. Дори в самия край на войната, когато Хитлер е в лошо здраве, с наведена глава, треперещ и на огромно количество лекарства, всичко това е скрито от обществеността. Всъщност истината е, че е повел нацията към война, която тя никога няма да може да спечели. Хитлер се обръща срещу германския народ, като вярва, че те не го заслужават, че все пак не са господарска раса. През март 1945 Хитлер издава своя Неронов декрет. Заповед за пълно унищожение от отмъстителен лидер, сляп за собствения си провал, който е убеден, че германският народ го е подвел и заслужава пълно унищожение заедно с разпадащия се нацистки режим. Хитлер смята, че голямата борба между расите, между евреите и славяните от една страна и арийците от друга страна е загубена. В резултат на това той вярва, че ако арийците трябва да загинат, те не трябва да бъдат роби на юдео-болшевизма. Това го кара да заповяда унищожението на живота в Германия. Хитлер възлага на Алберт Шпеер, министърът на военното производство, да изпълни Нероновия декрет. Шпеер не го прави, вероятно за да спаси собствената си кожа, и неговото неподчинение спасява Германия. Междувременно Хитлер подготвя своето последно с Богом. Фюрерът прие в бункера си лидера на Хитлеровата младеж, заедно с 20 младежи, които са отличници в защитата на родината, и ги награди с железен кръст. 10 дни след 56-я си рожден ден Адолф Хитлер се застрелва в бункера си в Берлин. Контраст с всемогъщия военачалник и фюрер от нацистката пропаганда, той е трепереща и тътреща се развалина. Смъртта му бележи краха на един режим, отговорен за ужасите на Холокоста и разрухата на Втората световна война. Наследство от невиждани опустошения и геноцид. Живеем във време, в което Втората световна война, Третият райх, Холокоста и много други престъпления избледняват от живата памет. Нарастващият брой на отричащите Холокоста е ужасяващо явление. Отново виждаме и ръст популярността на крайната десница. Затова сега е по-важно от всякога да помним цената и ужасите на тези политики от миналото. Независимо дали ни харесва или не, Хитлер все още е един от най-известните германци, въпреки че не е бил германец. В края на краищата той е австриец. Но ние, особено германците, родени след войната, вече не можем да бъдем държани отговорни за Хитлер и за зверствата, които той е извършил или които са извършени от негово име. Няма колективна вина, но има колективна отговорност. Затова Хитлер все още е темата в нашата история, която не трябва да отбягваме. Амбицията на Хитлер да разпалва войни води до безпрецедентно опустошение и невиждано човешко страдание. В анализа на неговата диктатура има важни уроци, които трябва да научим, за да разберем неговите лични, психологически и политически аспекти.
Така ще почетем жертвите му и ще гарантираме, че подобни ужаси никога няма да се повторят.